от миналия парламент Изборният кодекс да бъде бавен, замитан в ъгъла, само че вече не е председател на Правната комисия, с поредица от действия и бездействия миналия път този така нужен законопроект на цялото българско общество не беше предвижен напред, въпреки че предстоя повече от 2 месеца, ако не и повече, в Правна комисия. Дали е проведено обществено обсъждане, говори само факта, че бяха събрани няколко стотин хиляди подписа в подкрепа на това. Аз не виждам по-голямо обществено обсъждане от това. Ако вие не разбирате, че няма доверие в този начин на гласуване, значи не разбирате нищо. Няма доверието, казвам ви го от името на ДПС. Няма доверие в този начин на гласуване. И точка по въпроса. Затова ще бъде обсъден в зала, разбира се, при спазване на всички изисквания на правилника. Благодаря ви. Господин Гуцанов,